До края на годината ще бъдат изплатени в пълен размер помощите за отопление за зимния сезон. Одобрените молби в Русенска област до сега са над 5200. Първоначално обявените съгласно закона за държавния бюджет, помощта беше в размер на 362 лева и 30 стотинки или 72,46 месечно. Характерното и промяната, която настъпи, официално беше обявено, че втория транш за отоплението, предвидени за месеците март, февруари и януари 2017, ще бъдат изплащани в следващата календарна година. Има решение на Министерски съвет, с което всички помощи за отопление ще бъдат изплатени до края на 2016 година, в месец декември, в пълен размер на начислените на правоимащите лица. 640 души са получили отказ от социално подпомагане за помощ за отопление. Основно са за доход, макар че има много аспекти в член 10 и 11, по които лицата не попадат. Другите откази са за продажба на имущество и за дарение. Приемът на заявления за отопление продължава до 31 октомври. Междувременно изтече срока за подаване на документи за отпускане на еднократна целева помощ за първокласници. 1260 деца ще бъдат подпомогнати с по 250 лева. Социалните служби увериха, че предстоят проверки. С промените на правилника за прилагане на закона за семейни помощи за деца ще започнат проверки по посещението на учениците, които са в първи клас. И ако се установят за деца, които не посещават училището в продължение на 3 месеца или 6 месеца за цялата календарна година, сумите ще бъдат възстановявани, освен ако това е по здравословни причини. За сега са издадени само 11 отказа на семейства, чието доход е по-висок от допустимия.